Ако обичате интервю, ще дадем малко изявление кратко. Тук намираме се в Загреб, в Хърватска, с цялата компания, където възнамеряваме да хапнем и да пинем, тъй като сме се озъбили от глад. Намираме се с най-вече с младоженците, техните кумове, моят колега Орешарски и моята половинка Гергана Балевска. И така, тъй като кумовете са важни, но най-важни са младожените, ще започнем с тях. Кажете нещо, ако обичате интервю. Озъбил съм се от глад, общо взето. А иначе сме отново в Загреб, сега ще пием по едно велико пиво. Купона продължава. Да ни харесва. Времето, работата е супер. Само ако хапнем ще е перфектно. Да, разбира се. Гладът е нещо велико. Даже глада е по-силен от тока, както казваш мой колега. Да. Да се обърнем към кума. Кажете нещо вие, ако обичате интервю за нашите зрители и за архивите. Хубав град. За първи път съм тук. Хареса ми. Сега ще опитаме кухнята и така, всичко окей. Да, и национален празник или плащен паркинг? О, да. Да, много добре. Тази чаровна девойка, освен да каже нещо за паркинга, бихте ли казали нещо друго? Не знам какво да кажа. Хареса ми катедралата отвътре. И това е. Забравяме стриптизьорките на сръбската граница. Стриптизьорките, да, за тях не е допълнително. Аз група японски туристи. Вие снимате като японските туристи. Бихте ли ни разкрили нещо от тайната, която сте си намислили относно моминското и ерганското парти, което предстои в Венеция? Нищо не казвам. Не казвам, ако му бият, забравям. Не, то е ясно, че всичко, което ще се случи там, си остава тайна покривна и няма да има нито снимки, само всичко ще бъде преразказ по въображение. Нищо не казвам. Да, разбираме. А вие да кажете, госпожо, искате ли да нещо по-конкретно? Тя да внимава, че ще я забравим на плитва, ми се струва. Гол Гондилиер. Гол Гондилиер, да. Пещ. Пещ, гол Гондилиер. Влад, загуби! Айде, Загуби на. Айде, едно велико за Влади. едно мало за мен. Станах бираджийка и аз покрепя. Айде, на здраве! Айде, на здраве!